Здравейте и добре дошли в нашия онлайн магазин. В това кратко видео ще се опитам да ви покажа как да направите поръчка. Намираме се в онлайн магазина. Да кажем, че искате да си купите този уникален апарат Zapper S5 Automatic. Отивате на продукта. Тук, където пише добавяне в количка, цъкате на добавяне в количка. И виждате, че тук отгоре ви излиза този надпис. Ето тук натискате. Това е следващата стъпка. След което ви се отваря ето тази страничка. Ако искате да купите повече от един продукт, ето тук са стрелкичките. Може да увеличавате или да намалявате. Виждате, ако... Ето така. Ако желаете да добавите друг продукт, просто добавяте от тук или от тук и то автоматично се добавя. След като стигнали в тази страница и сте решили какво точно искате да купите и колко искате да купите, натискате ето тук. Тук си попълвате името и фамилията, както виждате, държава България, адрес, град, област, пощенски код, телефонът е задължителен, въпреки че тук няма звездичка, имейл адрес. Тук си ви показва какво сте си избрали. В случая сме си избрали да купим Zapper. Ето 129 лева. Наложен платеж излиза автоматично. В България специално 99% поръчките изпълняват с наложен платеж. Но ако някой иска, може да избере директен банков превод или PayPal. Тук задължително поставяте ето така, че съгласявате с общите условия и натискате поръчване. И ето, благодарен си, вашата поръчка беше получена. На имейла си също ще получите тези неща. Благодаря за вниманието. Желая успех!